Как да стигнете до Сендо и Зано сервиза, ако идвате от метростанция Люлин? Излизате от метростанцията и завивате наляво към изхода за Люлин 6. Продължавате направо и завивате надясно до знака за часовникара. От метростанцията до сервиза е 6 минути пеша. Продължавате към трамвайната спирка за метростанция Люлин. Завивате наляво към Бадминтон центъра. Завивате надясно и продължавате направо. Минавате през парка. Когато стигнете паркинга, продължавате направо. Когато видите модното ателие и ветеринарната клиника, продължавате направо. Когато видите Спайдърман знака, завивате наляво. Когато видите кафенето, веднага завивате наляво. Качвате се нагоре по стълбите до първи етаж. От тук завивате надясно и веднага наляво. Пак завивате наляво. Продължавате напред и на лявата ви страна ще видите Сендо и Зано сервиза. Сервиза работи от понеделник до петък, 8:30 сутринта до 12:30 на обяд.